Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на eRider. Днес ще ви представим един от най-впечатляващите модели електрически тротинетки в магазините на eRider, а именно Teveren Fighter Mini. Ако искате да заложите на висок клас електрическа тротинетка, която същевременно да е практична и удобна, това е вашия модел. Тежестта е 30 кг и лесно може да се пренася по стълби, асансьори и превозни средства. Компактна е и може да се съхранява на места без да заема място. Този луксозен модел има 20 ампер-часова батерия, два мощни мотора по 1000 вата, апликация, която се свързва с телефон, впечатляващ дизайн на деки тръба, които светят в различни цветове, перфектно заключване и с хидравлични спирачки и амортисьори. Нека започнем с кормилната част на този стилен модел. В лявата част се намират бутоните, с които може да регулирате светлините и мигачите, а точно под тях е бутона за клаксон. По средата на кормилото се намира дисплея, който показва важни данни, като изминати километри, скорост и позволява да бъде свързан с вашия телефон. Моделът разполага и с NFC заключване, което гарантира безопасността и сигурността на вашата тротинетка. Приложението за управление на тротинетката се казва Teveren и може да го свалите от Google Play или App Store. Прехвърляме се отдясно, където се намират бутоните за включване и изключване на тротинетката, както и бутоните за превключване на скоростта от 1 до 5. Върху тях се намира и бутона, с който давате газ на вашата електрическа тротинетка. Детайлите на това електрическо бижу са впечатляващи. Спирачките са брандирани с логото на Teveren. Спирачната система е хидравлична дискова, задният диск е разположен от лявата страна, а предният от дясната страна. Като маркучите към тях са финно и красиво изработени. Спира мигновенно и изисква минимално обслужване. Под спирачките се намира и фар с две LED светлини и стоп, които позволяват отлична видимост дори и през нощта. Кормилната тръба впечатлява с изчистен и красив дизайн. Със светещия надпис на бранда със сигурност няма да останете незабелязани. На кормилната тръба има заключващ механизъм, който е направен изключително качествено и функционално. Той е двуфакторен, което прави тръбата изключително стабилна и позволява практично сгъване. Дърпате щифта и сгъвате лесно вашата тротинетка. Следващото нещо, което прави впечатление при Teveren Fighter Mini, са хидравличните амортисьори. Те позволяват регулиране на мекотата на движение. Стигаме до калниците и носачите на електрическата тротинетка, които позволяват много добра стабилизация при движение. Носачите са масивни и стабилни и са брандирани с логото на Teveren. Отново виждаме, че във високия клас тротинетки всеки детайл е от значение. Стигаме и до най-важните части за всяка тротинетка, а именно нейните мотори. Те са 2 на брой по 1000 вата и всеки има уникален сериен номер. Гумите са 10 по 3, без вътрешна гума, много качествени и устойчиви на атмосферните влияния. Дека също е много впечатляващ и в него е скрита батерията. Тя е 52 волта на 20 ампер-часа, а също имаме модификация на 60 волта с 24 ампер-часа. И двете може да откриете на сайта на eRider. Цената на Fighter Mini е 3600 лева, а на модифицираната 4100. От двете страни на дека имаме две вградени LED светлини. С приложението на телефона може да сменяте цветовете според вашето предпочитание. Дължината му е 52 см. Ширината му е 23 см. Има и задна стъпенка, която удължава дека и го прави по-комфортен. Тази качествена и стилна тротинетка определено е за ценители. Всички тези неща правят Teveren Fighter Mini перфектният избор. На сайта може да откриете и повече информация за магазините на eRider, където да направите своя тест драйв. Определено, когато се качите на тротинетката, може да усетите адреналина и удоволствието от карането. Ускорете към бутона Subscribe и се абонирайте за нашия канал.